Ако чувате това, моля, излезте оттам, не е безопасно. Ако чувате това, моля, трябва да ми се доверите, не е безопасно. защото ако ако чувате не го това, направите, трябва да ми се доверите, оттам не е дойде, безопасно. Ако чувате това, моля, трябва да ми се доверите, не е безопасно. Ако чувате това, трябва да ми се доверите, не е безопасно. Ако чувате това, трябва да ми се доверите, не е безопасно. Ако чувате това, моля, излезте оттам, не е безопасно. Че лошите неща да ми се доверите, моля, защото излезте оттам, не е безопасно. Ако чувате това, трябва да ми се доверите оттам, не е безопасно. Лошите неща ще дойдат на пътя, ако чувате това, моля, излезте оттам, не е безопасно. Ви помнете. Трябва да ми се доверите, моля, защото не го направите. Лошите неща ще дойдат на пътя, ако чувате това, защото не излезте оттам, лошите неща ще дойдат на пътя. Трябва да ми се доверите, защото не го направите. Лошите неща ще дойдат на пътя, да ми се доверите, че Бог винаги с вас. Лошите неща ще дойдат, моля, излезте оттам, не е винаги с вас. Трябва да ми се доверите, защото ако не го направите, лошите неща ще дойдат на пътя, моля, излезте оттам, не е с вас. Трябва да ми се доверите, защото ако не го направите, лошите неща ще дойдат на пътя, ви помнете, че Бог винаги с вас. Моля, излезте оттам, не е безопасно. Трябва да ми се доверите, защото ако не го направите, лошите неща ще дойдат на пътя, ви помнете, че Бог винаги с вас. Ако чувате това, моля, излезте оттам, не е безопасно. Трябва да ми се доверите, защото ако не го направите, лошите неща ще дойдат на пътя, ви помнете, че Бог винаги с вас. Ако чувате това, моля, излезте оттам, не е безопасно. Трябва да ми се доверите, защото ако не го направите, лошите неща ще дойдат на пътя, ви помнете, че Бог винаги с вас. Ако чувате това, моля, излезте оттам, не е безопасно. Трябва да ми се доверите, защото ако не го направите, лошите неща ще дойдат на пътя, ви помнете, че Бог винаги с вас. Ако чувате това, моля, излезте оттам, не е безопасно. Трябва да ми се доверите, защото ако не го направите, лошите неща ще дойдат на пътя, ви помнете, че Бог винаги с вас. Ако чувате това, моля, излезте оттам, не е безопасно. Трябва да ми се доверите, защото ако не го направите, лошите неща ще дойдат на пътя ви и помнете, че Бог е винаги с вас.